живо здраво, брати колездачи, искам се да кажа, че днес е първа пролет, поне днес сме средата на февруари. Много топъл ден, 24 градуса, по къси ръкави съм. Първият ден след зимата, в който карам по къси ръкави. И веднага се отправяме на едно голямо пътешествие с колелата, дълбина 100 км през Ново Байри, до едно мистично и красиво село Габра. Чакат много хубави гледки, екстремни спускания и изкачвания. Продължаваме. И така, насладете с мен и моят човек Велислав Янев на нашия красив бело преход. И сложен планина. Ето ни на първото изкачване. Дълго над 10 км, равносилно на изкачването на паметника Шипка. На моменти дори е по-стръмно. Това ще е най-дългото изкачване с днешния преход. В момента минаваме под автомагистрала Тракия, която е пред разпадане. Моя човек Вели върти леко и плавно, все едно е равно. Вели включи напред, от тук започват горите и свежите местенца. Затова моята камерка GoPro е в моите ръце, за да остане в историята този красив преход, който ще запали много хора по колезенето. Най-хубавия спорт. Стигам Вели по Баира, в момента минаваме през източната част на Лозен планина, а село Габра се намира точно между Лозен планина и Средна гора. Скоро ще направим преход с нашите байкове до най-високия връх на Лозен планина, връх Полувраг, почти 1300 метра, с много хубави пътечки за тренировъчно катерене. Изкачваме 5-6% в Баир с 15-16 км в час. Моят километраж е настроен на 26-толово колело, затова отчита с 1-2 км по-малко. Ето го навели шофьорското място. Явим колко отчита там неговия. Почти 16, а моят е 14,5. Нарочно го държа километража ми на 26-толова настройка, за да си мисля, да, че карам по-бавно, за да мога да напълвам повече. Когато се движа 28, гледам да се движа с 30, аз реално се движа с 32. Слънцето отново ни огря и ни зарежда с витамини. Свободни като птици, яхнали коне. Днес ще се фаща тен, после сериозно ми се напекаха ръцете. В момента сме на 700 метра над морска височина. Село Габра се намира почти на 1000. Последния път тук с тим два заводяме кони, клудница, кучета. Сега ще ги видим какво ще правят. Харесва ми тази местност тук, много е безлюдна и сме сами с Вели в гората.
починаха бачаците, газ нагоре, сега ги напомпаме. Ето от тая къща ме гони глудница, кучите ме е лият път, но сега спът. Изпуснаха ни. Отгониха ни, но са закъснение. Вели е радостен, че ни изпуснаха, много ги мрази. Action! Между другото, сега ще минем през най-старата въгледобивна мина в България. Мина Чукурово. Преди години така се е казвало и село Гавра. Село Чукурово. По-късно е прекъснено на река Гавра. Чукурово пред нас. Все още работи. Е, това е мина Чукурово. Доста разнепитена, но все още работи. Намира се зад тези две хълмчета оттатка. Тук като е пролет, е страшно живописно, мирише много свежо. Но както и казах, сега сме средата на февруари. Както пристигнем в село Гавра, ще отида до кметството, да питам кмета какво става с това семейство, бащата и сина, които бяха доста бедни и даваха репортаж по Ню 7 за тях. Видим дали някой е помогнал и как са развили нещата. Ето и кучета. Поляната, препичаме се на слънцето, вели жули енергия, някакъв жалък вреден шоколад. Далечината са гробищата на село Гавра. Следващия път като дойдем тук ще е много зелено и свежо. Може да набараме някаква черешка. Днес е много топло, но утре го дават доста по-студено, около 9-10 градуса, тази нощ го дават голям порой. Дъжд да вали и така ще захладне. Все пак сме още средата на зимата. Почти хванах тен, ето го и навели тена. Доста си личи вече, той кара поне трети път по къси панталон. Айде, там е село Гавра, сега се спускаме към него. Дясно от нас е западната част на Средна гора, а вляво от нас е източната част на Лозен планина. Ние сме по средата на една голяма полянка, идеална за питници. Там долу минава река Гавра, на която е кръстено и селото. Сега се отправяме там към язовир Искър и езерото Панчарело.
Сега ще минем през нови пътища, през които не сме минавали, през много свежи горички. Ще бъде интересно, останете с нас. Но преди това ще полегна още малко на полянката. Оп! Да дишаме въздух, защото в София ни чака цяла седмица прахоляк и газове. Софиянци не искат да карат колела. Целият град е затънал в задръстване и мизерия. Само един път седмицата, ако карат, няма да има задръстване и въздух ще е чист. Само един път седмица трябва. Даже в месеца. Продължаваме. Прехода продължава, прелитаме през село Габра. Хапнахме тук на една полянка над село Габра. Вижте какво става пред нас. Това е пътя, по който мислихме да се преберем. Решихме с Вели да не се мъчим и ние и колелата, а да направим втори преход до село Габра, някъде като се стопли април-май месец, което е по-зеленко, и да дойдем от този път, който идва от Долни Пасарел. Сега се връщаме обратно, следва бясно спускане, слушам Nightwish и това ме кара да върта педалите още по-бързо. Метеоролозите отново не познаха, заваля дъжд, а трябваше да завали чак през нощта. Преди малко печеше много хубаво слънце, а сега вече е мрачно и захладнява.
take a bump, pick out the seeds and split the blunt. If you wanna get numb, frozen slump, yeah, if you got what I want, why don't you give me some? How high can you get on them fruity fruit feet? How high can you get sipping gin and juice? Gin and juice. How high can you get sitting next to me? Next to me. How high can you get on the ecstasy? How high can you get on the ball of snow? Ball of snow. How high can you get with an optimal? Чудно здраво и след един час каране от село Гаврало тук с около 30-35 средна. Вече сме отново в началната ни позиция, праща София. Този хубав февруарски ден ни дари с много чист въздух и хубавата природа на село Гавра и Лозенския Балкан. Чудно здраво до следващия път и респект за всички колездачи, които карат поне веднъж колело в София и допринасят за чистия въздух, който дишаме. Break out the dollar and take. Ай, живо, здраво и отвели!